да кажа си по едно, запомни ме с добро. Било какво било, покания почерпия едно по едно. Харабия в хартия, кажи що ето. Цяло ни аз, защото било какво било. Тука е така, дай му не го мъчи, дай му сега. Съмва се бързо, не стига нощта. Искам я пак и на сутринта. Тука е така, спрете земята. Искам да сляза, да ме няма няколко часа.